кучетата оттам. Хайде, зайче. Само, че са бои маратонките, сложи си някакви чехли. Да, тук има много камъни. Тук има камъни. Това ти казвам. Казвай ти тия работа. Ама за какво си оставам да къва? Абе, откаря тук. Да, и сега ще дойде. Аре, Боби. Боби, аре бе. Аз мога ли греба в обратната посока? Много странно. Бе, аре. Хайде. Дай нататък, бе, Боби. Трябва да обърна, бе. Боби. С едното гребло. Пълен професионалист. Вика, аз съм гребал 5 години. Внимавай, тук има много греба там. Колко е? Не, има камъни. Венко, ти няма ли да влезеш?